Събитие, което не се случва всеки ден. Продавачка наби въоръжен крадец ЖК Младост тази нощ, след като наглецът се опитал да я ограби. Кадрите, които ще видите, са от охранителната камера. От тях се вижда как нападателят нахлува в хранителния магазин малко след 22 часа. Той заплашва продавачката с пистолет и посяга да я удари. Жената обаче запазва самообладание и отвръща на удара. Малко след 22 часа маскираният влязъл в магазина, в дясната си ръка държал пистолет. Продавачката се ужасила, но запазила самообладание. Мъжът започнал да бута и удря жената, докато и крещял да му даде оборота. Вместо да изпълни исканията му, тя се вкопчила в него и започнала да му отвръща. Битката била неравностойна далеч не само заради ръста на двамата. С пистолета в ръката си грабителят нанесъл няколко удара по главата на дребната жена. Непоколебимото и поведение и виковете, и че идва управителят, накарали маскираният да избяга без да вземе и лев. Веднага след опита за въоръжен грабеж, пострадалата се обадила в полицията. Маскираният все още не е арестуван. Нека всеки, който може да помогне на разследването, да се обади на телефон 112. Продавачката, неволно въвлечена в бруталния екшън, цял ден е на болко успокоителни, заради тежките удари, които са й били нанесени с дръжката на пистолета.